Здравейте! Ще ви покажа Minecraft текста. Не сте го виждали до сега. Ще покажа. Само ще го покажа. Не, кой знае, ще видях от телефона. Защото е гаден. Да, ето. Вижте. Това огромно нещо. Ако сте видите, имате отстрани. Имате тук отстрани всичките блокчета. Натискате някакви. Ето. Така ще ви го покажа да си го разгледате. Си го спрете на пауза на всяко да ги разгледате. Казвам само. Ти са малки блокчета. Панели. Уж. Панели. Ето, разглеждайте ги. Ще покажа кой е мода. Не, кой знае какво. Иначе мода си е интересен. Става долу лик в описанието, да си го изтеглите и да райте. Много е интересно. И така нататък. Много дълго. Виж, цели 50 такива. Ще ви покажа интересните. Не тук. Много интересен мода. Ще оставя линк за изтегляне в описанието. Изтегляте, да се позабавлявате малко с приятелите. Се за сървъра. От тук може да хилвате приятелите си. Да го направите заляза слънцето или да изгрява, не знам. Да е изгряло. Да заляза луната и да се показва, че е магнит мод. Значи ако пуснете нещо ева към вас, Creative или Survival, а това е задължително. Това е да са изтечки таятами. Sword, Hoe, Shovel и Pickaxe. И X. И Bronze. Да. Линк ще има в описанието. Не знам за кой път го вказвам. Но знаете. Чуват нещо в телевизор, просто гледам един интересен филм. Да, това е за клипа. Тоест за мода да се ревят, защото това е комода. Интересен е. Тази линк ще го оставя долу в описанието да си го гледайте. Да, това е от мен. И чао за сега. Иначе нищо не е сигурно. Чао за сега от мен.